Уважаеми официални гости, благодаря, че ме удостоихте за в този много важен ден за нас. В днескашния ден ще открием две много важни придобивки за нас и за нашите пациенти, а именно откриването на параклиса Свети Стилян, както и на втория етап откриването на прословутият външен асансьор на АГ болница, който, знаете, е епопея от повече от 10 години, но най-накрая, след активната помощ на община Варна и на господин кмета, този проект се реализира. Така или иначе, вторият етап на мероприятието ще има официални слова от официалните гости. Сега ще дам думата за освещаването на храма на варненският и великопреславският митрополит, негово светейшество, митрополит Йоан, за благославянето и освещаването на храмът Свети Стилян по-фагонийски. Дочух няколко въпроса към мене преди малко, защо се казва Свети Стилян. Той негово светейшество най-вероятно по-подробно ще обясни. Свети Стилян, както знаете, детепазител и закрилник на малките деца, кармачета, и има и някои други негови приноси. Подпомага зачеването на жени с инфертилни проблеми и така нататък. Благодаря. Заповядайте, ваше преосвещенство. Никога не е късно. Благослови, Владико! Благословен Бог навсегда, ныне и присно и во веки веков! Амин! Сега приеми нас, които ти се молим, не че сме достойни такива велики неща да просим, но да се изяви величината на Твоята благост, защото Ти не си престанал по много начини да правиш добро на човешкия род. Но най-главното от Твоите благодеяния, което си ни дарил, е дохождането в плът на Твой единороден Син. Той като се яви на земята и като васия спасителната светлина за ония, що бяха в тъмнина, пренесе себе си за нас жертва и стана за целия свят очищение, да направи и нас участници своето възкресение, и като се възнесе на небето, облече своите ученици и апостоли, както беше обещал със сила свише, която е Светия Дух, почитан с поклонение и всесилен, който изхожда от Тебе, Бога и Отца. Чрез Него те, като станаха силни духом и словом, предадоха ни кръщението за осиновление, въздигнаха църкви, утвърдиха жертвеници, положиха правила и закони за свещенството. Тяхното предание, като държим, ние грешните припадаме пред Тебе, вечния Бог, и Те се молим, добросърдечни, благослови обновлението на този храм Параклис, та всеки, който идва тук да Ти принесе хвала и благодарение, да бъде чут от Тебе, от пренебесния Твой престол, и да изпълни всяка негова молба съгласна с Твоята свята воля. Защото е благословено Твоето пресвято име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и вовеки веков. Благославя се и се освещава този храм, чест на Свети Стилян по-фагонийски, с благодата на Пресветия Дух, чрез поръсване с тази осветена вода, в името на Отца и Сина и Светия Дух.